Здравейте, четящи хора и здравейте, любовници на нашия прекрасен език и на нашите букви. Точно заради вас днес имам честта да ви представя един невероятен проект, който намери второ книжно тяло за себе си, за да достигне до вас. Това е Под езика на Дамян Дамянов, нашия голям български художник и илюстратор. За тези, които не са срещали Под езика в социалните мрежи или в физическите книжарници, това е типографски проект на Дамян Дамянов, в който той се гмурка все по-дълбоко в нашите букви, в тази двойна визуална езикова комуникация. Най-добре е аз да ни говоря. Аз имах честта да напиша един от двата предговора към второто издание на Под езика, което се състои от две части. Първата част е с съвременни думи, дори и чуждици, които са важна и голяма част от нашият език, независимо дали това ни харесва или не. И една втора част, много интересна, наречена В минало време, където се срещат стари архаични думи, които са може би позабравени, но са все още важни за формирането на нашия език и може би представляват материали за игра, за изразяване. В втората част са събрани нови, също и нови, не толкова известни, но наистина завършени български автори, които са написали интересни, провокиращи, смешни, сериозни, тъжни текстове по различни думи, свързани с съответната буква. И искам да ви прочета няколко от тези текстове. Емиграция от Георги Николов, един съвършен писател. Ако не го познавате, потърсете книгите му. Емиграция. Емиграция е да се върнеш от дома и всичко да е по-старому. Всеки роднина да мине като с голяма гъба върху черната дъска на преживяванията ти и да изтрие със замах всяко чуждо, ново и придобито в тяхно отсъствие. Сякаш е доказателство за грешка в математиката на Вселената. Мислил си, че ще му се върнеш като възрастен, а пак си ученик. Намирам това за... Може би много от вас ще се намерят в тези думи. Следващото, което мисля да ви прочета, има толкова много, че е трудно да избера. Но, например, от архаичните думи имаме вересия и тук Кръстю Раленков, потресаващо добър поет, е написал следното. Неохотно и строго небе, като дълъг тефтер с вересии. Мършав циганин гладно краде две изгорели кайсии. Аз на свой ред задигам и него, и глада му, и двете кайсии. В паметта си ги вписвам прилежно, заедно с псето, не спряло да вие. Така, и може би едно последно. Бях си отбелязала какво искам да чета, но ми се загубили листчетата. Ще има със сигурност линк, в който да разгледате повече от тази книга, да научите за самия проект.
който е до някъде интерактивен, но в това си физическо проявление е наистина много ценно притежание, според мен. Така, имаме наред. Мисля, че наистина ми е много трудно да избера и всъщност за толкова много търсене времето ми мина. Но ето имаме Надежда. Последно. Надежда от Добромир Тонев. Нещо кратичко. Колхида може би не съществува, но тихо да не чуе екипажа. Благодаря и потърсете под езика на Дамян Дамянов.